Искате ли да знаете как бихте могли да се справите с лекота с ужасните две годишни? Опърничевите – три годишни, дивите – четири годишни, дръзките – пет годишни, егоистичните – шест годишни и полуцивилизованите – седем годишни. Е, наръчникът, как да говорим така, че малкото дете да слуша. Ще ви даде точни примери и стратегии за възпитание, които да ви направят истински специалист по предизвикателството наречено подрастващо дете. Като тук ще откриете две части. В първата част са изложени основните инструменти, които ще ви помогнат да овладеете положението, когато детето започне да буйства. Втората част пък описва специфичните предизвикателства, с които болшинството родители се сблъскват в началото като как да накарат детето да яде, да се облече, да излезе от къщи и други. А също показва различни изобретателни инструменти и богати извор от свежи идеи, които да изпробвате, когато се усетите изчерпани. Как да говорим така, че малкото дете да слуша? Е една прекрасна възможност за всеки, който живее или работи с деца, да се научи да общува с тях с лекота, защото да си родител е отговорност, но може да бъде и забавление.